с видеокода и ще ви покажа занимавките, логическите занимавки, които човек не може да остави. И така, гледайте в следващата ми емисия. И така, въпросните пъзли. Какво представляват те? Те са метал, разглобен по такъв начин, че вие трябва да се сетите как да го разделите. В случая този е 5-то ниво на трудност. Има от 1 до 6-то. 6-то е за експерти. И така, кутийките, в които те се продават, представляват ето това. Магазините, в които можете винаги да ги намерите, са Orange и книжарница Greenwich на булевард Витоша. Струват 24 в Greenwich и 22 в Orange и 90 лева. Много са интересни и аз ви съветвам от 4-то ниво нагоре да се купуват. Ето го, този е 5-то. Продава се и книжка, в която са показани различните пъзли. Можете да ги видите и на сайта им. Cast Puzzle, така се казва. И сега, второто нещо. И така, видеоигрите. Макар стари, нови, човекът, колкото и да не иска, той използва мобилния си телефон. И въпреки всичко, той не само използва него. Но ако е вманиачен, играе на видеоигри. Таблети, PlayStation, колкото и да са стари, той винаги ги използва. Стига да може. Той винаги ще се възползва от тях. Вижте какво представлява. Ние играем и на игри, както и на мобилните устройства, така и на PlayStation, нов или стар, ние пак го използваме, и на всякакви други видеоигри. И така, сега ще говорим и за Рубикубчето. Това нещо, човек като го хване и не го оставя докато не го направи. Именно заради това. Ето го и него. Може да сте гледали в другите ми видеа как го редя. Това е Рубикубче. Добро и бързо. Така. Струва 12 лева от магазин Йо-Йо на Генерал Горко. Друг вариант. Разбира се, има и по-големи, които са 4 на 4, а не 3 на 3. 7 лева от Jumbo. И вече това 7 на 7 от Без Паника. Това нещо е толкова трудно, че може би ти трябва половин час, само за да ги съвпаднеш всичките тези центрове. Имам и още дела, ама тези са ми най-хубавите. И започвайки от това, и най-накрая това, вие ставате експерт. И така. Нещо друго. Разбира се, има и много други забавления. Но тези са, които човекът използва най-много. Това беше всичко, драги зрители. Радвам се, че ме гледахте. И разбира се, едно нещо. Моля, направете subscribe.